И продължаваме 6-та част. Миналата бяхме на Байерн Мюнхен. Днес ще видим Борусия Дортмунд. Имам доста карти. Оставим 1, 2, 3, 4, 5 човека и ги завършвам. Не знам дали знаете, но не знам дали забелязахте финишера ми на Себастиан Халер. Не знам така дали се признаете. И започват малките отбори, тук ще ни е по-лесно. Един човек, а не човек. запълнен! Вижте, запълни си го днес. Пълен. Тук остават трима. Фейнорд. Един човек. Двама човека. Знакът и някакъв друг. Тези. Двама. Трима. Те са ми напълно завършени. Не знам колко е рядко, но в малки отбори са Не мога да ви го кажа. Имаш две такива. Но започва... Ще има, т.е. 7-ма част. Оставете